Чакай ми най-напред да благодаря на поканените и дошли на днешния форум. Той няма затворен характер, поканили сме и медии, както виждате. Но за разлика от доста дебати, които се провеждат днес в България на различни места, тук сме поканили специално по определен списък представители на 12 граждански, експертни, социални, социално-защитни организации. По-голямата част от тях се отзоваха на поканата на инициаторите на форума от Съюза на българските икономисти, Асоциация активни потребители, независимо експертно сдружение ГЛАС, за което специално им благодаря. Дори един бегъл поглед върху присъстващите тук показва, че днес форумът е уважен от едни от най-добрите експерти в областта на енергийната икономика, енергетиката, като сектор, като отрасъл в българското национално стопанство, а също така и коментатори и активисти на гражданските движения, които през последните месеци проявиха така една, да я наречем, завидна и мотивирана и настойчива нагласа да кажат най-после своята дума при решаването на на проблемите, които бяха натрупани в този отрасъл, доскоро смятани за прерогатив само на тесен кръг от специалисти. Вие знаете, че темата за енергетиката, нейното настояще и бъдеще, се превърна в една от най-горещите теми в обществения живот и в публичния дебат в България. Аз твърдя, че началото не е поставено през януари тази година, но все пак повечето коментатори смятат, че тя се взриви буквално като детонатор, а оттам взриви привидното спокойствие в българското общество, в социалната ни действителност, именно през януари и след януарските протести. Тя продължава да бъде изключително остра и предизвиква спонтанни реакции и днес, когато България изживява, да я наречем, втората вълна на протестите, които не са прекъснали вече 32 дни. Заедно с това имаме вече и две стъпки, които бяха предприети през последните седмици от управляващите. Едната е свързана с скорострелно гласуваните промени в Закона за енергетиката. Втората ще се реализира днес, когато се обсъжда и най-вероятно ще се приеме методиката за определение на цените на електроенергията. Възниква въпроса, това ли бяха правилните стъпки и достатъчни ли са те, за да се отстранят дразнителите на гражданското недоволство и по-дълбоко причините за сериозната криза, в която се намира българския енергиен сектор. Някои твърдат, че не става дума за криза, а става дума за предстояща катастрофа, за колапс финансов, а оттам и технически. Ние обаче днес няма да се занимаваме на тази дискусия с технически, технологични и в това число, да го наречем, стратегически въпроси на българската енергетика. Под стратегически имам предвид споровете, които се водят и преговорите за инвестиции в мегапроекти, които очевидно ще дадат отражение върху ландшафта и върху структурата и ефектите и конкурентоспособността на българското национално стопанство през следващите години. Избрали сме по-различна тема – енергийна бедност, цени на тока и права на потребителите,
защото не се иска да подхванем дискусията, а тя ще бъде верижна, тя ще бъде повтаряща се, каскадна. От там, откъдето се породи гнева, най-напред недоволство, след това гнева и накрая яростта на българските потребители, на гражданите, които си поставиха въпроса има ли прозрачност в управлението на българската енергетика, има ли демократични механизми за граждански контрол и това ли са публичните услуги, които ни се предлагат и ние сме длъжни да консумираме. Можем ли да си позволим на този етап да поддържаме такава енергийна система? Тоест, анализът ще бъде от позицията на икономиката, на социологията, на поведението и структурата на поведението на потребителите и структурата на потреблението в България. Разбира се, ще засегнем и някои институционални теми и затова сме поканили в панелната дискусия, която ще стартира след малко, специалисти, които не от вчера се занимават с изследване, анализ и участие в публичните дискусии на темите, свързани с енергийната бедност, цените, доходите, потреблението и така нататък. Заедно с това, както личи от съобщението, в края на днешния форум ще стартираме една нова инициатива. Ще бъде учредена българската версия или българския клон на глобалната инициатива за енергийна демокрация. Тя стартира през миналата година и нейният център беше университета Корнел в Съединените щати. Разпростя се доста бързо в Латинска Америка и в Европа. България е първата страна в Централна и Източна Европа, която създава подобна мрежа. Целта ѝ е една и тя е стратегическа. Да прибави към функционирането и управлението на енергийния отрасъл липсващия елемент. Активността, мненията, оценките, предложенията на експертите и гражданското общество. Някой може да възрази, да, но те сега ги търсят експертите. Търсят ги по два начина. Единият е, като им заплащат да станат институционални експерти, по този начин те стават зависими от решенията. Втория начин е, че създаването на така наречените обществени съвети. Да, но тук някой от вас и от нас присъстваха на обществените съвети и знаят, че след като се изговорят доста приказки, до крайна сметка, кой знае какъв ефект няма. Затова истината е в паралелния, перманентен, граждански и експертен контрол. И това е смисълът на инициативата енергийна демокрация, за която бяхме информирани още през миналата година, а след приготовление от около месец и половина успехме да се договорим с инициаторите и ние българските експерти и граждански структури да се присъединим към нея. Но аз няма да навлизам в подробности сега, а в края на нашата среща, който проявява интерес, ще дадем още по-подробна информация. Разрешете ми да се върна към основната тема на днешната дискусия. Кое липсва, според нас, в публичния политически и институционален дебат? Какво отсъстваше в пренията, които чухме в парламента, когато за броени часове се прие закона за енергетиката, а и от няколко заседания на регулаторния орган. Това, което не чухме, не като споменаване на фраза, като концепция, а като механизъм е как да се намали енергийната бедност в България, която по статистически данни обхваща 61% от населението. И може ли да се говори за повишаване, задържане, намаляване на цени, без същото време
да се огледа пропорцията с доходите на населението. По всички правила на икономическата и социално-икономическата, икономико-социологическата логика, това не е възможно да стане. Тоест, той може да бъде наложен този подход, но в крайна сметка той ще доведе до нови, много по-сериозни колизии. Второ, ако днес се приеме ценовия модел, новия ценови модел, втори след този, който предложи служебното правителство и по-специално екс-министър Василев, ще бъдат и отстранени пречките и бариерите за преминаване на българския енергиен отрасъл в тази му част, електроразпределението на пазарни условия и принципи. Или отново ще има привилегировани производители, отново ще има гарантирани свръхпечалби, отново ще има защита на корпоративни интереси чрез лобизъм. И накрая, защо месеци наред след началото на протестите практически спряхме да говорим за енергийната мафия? Това медиен балон е. Нещо измислено от журналисти и от недоброжелатели на българската енергийна икономика. Или съществува една стабилна, преплетена мрежа от интереси, институционализирана чрез завоювани позиции във властта, която, независимо от съветите на експертите и препоръките на Европейския съюз и глобалните инициативи, в крайна сметка решава нещата такива, каквито са. Казвам това, защото днес ние започваме с въпроса за енергийната бедност, цените и правата на потребителите, но в следващите дискусии ще се върнем към тези теми, които току-що изброих, в това число и към най-щекотливия проблем за институционализираните частно-корпоративни сенчести интереси в българската енергетика. Иначе няма смисъл от подобни дискусии и от създаване на подобни мрежи. И за да покажа, че тук става дума за сериозни намерения, искам да припомня, че доста от учредителите на българската мрежа за енергийна демокрация вече направиха определени стъпки в това отношение и затова и бяха поканени днес да присъстват. Те доказаха, че са независими, т.е. че зависят единствено от собствената си професионална съвест и от интересите на българските граждани и потребители. Някои публикуваха книги, други публикуваха блестящи анализи на състоянието, трети помогнаха да се навлезе в доста деликатни сфери, четвърти отправиха апели към европейските институции, пети се обърнаха към чуждестранни инвеститори, Американското посолство, за съдействие по линия на гарантираните договори свръхпечалби в българската енергетика и така нататък. Тоест, с това приключвам, тук не сме се събрали новаци и аматьори, надявам се, а хора, които знаят доста, в редица случаи знаят доста повече от това, което пишат и са готови да го поставят на публична дискусия. Това е единственият начин, според мен, да се сложи ред в хаоса, който някои наричат дирижиран хаос. А сега преминаваме към панелната дискусия. Като се извинявам предварително към колеги, които виждам, че са дошли така по своя инициатива и без да се засягате, този дебат е договорен предварително в структурно и тематично отношение. Така че хаос в дебата няма да има. Най-напред ще дадем думата на поканените презентатори, трима експерти и специалисти, а след това един подир друг на вече заявените изказвания.
Накрая, мисля, че ще остане време и за въпроси. Що се отнася до журналистите, както писахме в поканата, тези, които искат да направят интервенции по същество, могат да го направят в хода на изказванията. Да припомня още веднъж, че лимита, регламента за панелните презентации е до 15 минути и благодаря на колегите, че са направили предварително, си положили труда, за да ги подготвят и след това предоставят на интересуващите се, а за изказванията не повече от 5 минути. Ще вървим по вече обявения тематичен ред. Най-напред ще дам думата на главен асистент, доктор по икономика, Атанас Владиков от Пловдивския университет, който ще говори за диспропорцията между доходите и цените на електроенергията и ще коментира българския случай в европейския контекст. Заповядайте, колега Владиков. Добър ден, колеги! Благодаря на професор Петков за така детайлното представяне на ситуацията. Благодаря ви, че сте тук. Искам да споделя с вас вижданията си като икономист по отношение на диспропорцията, която съществува между доходите в българското общество и цените на електроенергията в частност, от една страна, и второ, да засегна въпроса за действащия икономически модел в нашата ситуация. На първо място, това е една всеизвестна истина за динамиката на доходите и че това са най-ниските доходи в контекста на членството на Европейския съюз. Защо го поставя? Защото много често се боравя с различна информация и аз се постарах да извадя сравними индикатори, такива, които да покажат в даден период от време за определена ситуация едно и също равнище. От тези данни, те са базирани на Евростат, което е безспорен авторитетен източник за информация, се вижда следната картина. Вижда се, че дори доходите на една Хърватия през 2011, данните за 2012 не са обработени и затова не мога да се базирам на тях, са около 3 пъти повече от средните брутни възнаграждения на едно лице, наето на пълен работен ден. Аз съм имал възможност да посетя Хърватия преди 2 години. Тогава минималната работна заплата беше 450 евро. Втория момент. Водената политика за орязване на доходите и така наречената austerity политика, няма превод на български и така е прието и в икономиката да се ползва, което означава съкращаване на бюджетните разходи, орязване на социалните плащания, замразяване на индексацията и така нататък, ред иновации, някои от които се смятат за така наречените неолиберални иновации, поставиха икономиката на нашата страна на колене, без възможност за възстановяване. С една икономистите наричат L-образна рецесия. Тоест, спуснали сме се към дъното и се движиме по дъното. Неприятното в ситуацията е, че това се очертава и в средносрочен, а най-вероятно и в дългосрочен план, ако не се вземат решителни мерки за преобръщане на тази политика, за което отговорност има и Европейския съюз отчасти. Третия момент е, че водените политики, особено обострената икономическа и социална криза в нашето общество през последните 3-4 години, според нас и други икономисти, които разсъждават на тази тема, вече водят до
необратими, деструктивни процеси в нашето общество. Разруха на индустриалната база, нашата страна е деиндустриализирана, разруха и нарушаване на демографския фон, нарушаване на социалните връзки, скъсване на взаимоотношенията в системата. Тук е от едната страна таблица, виждате по години, 2008-2011 година, и графиката, която показва средните брутни годишни възнаграждения по Евростат. България, както виждате, е най-дъното с 4668 евро на година. Да, ние знаем, че сме най-дъното в таблицата, но това, което виждаме е, че сме на драстично отстояние, без възможност да достигнем поне някакви средни стандарти. И дори тази идея за икономическо догонване на нашата страна, на някакви средни показатели за Централна и Източна Европа, вече изглежда химера. Не ми отива на годините като млад човек да говоря за липса на икономическа перспектива, но данните в Евростат, а и ние знаем по-добре данните за нашата страна, наистина се влушават. Тази презентация може да се свали от сайта на Съюза на економистите, така че е на разположение на всички, които се интересуват. Другия индикатор за минималната работна заплата, отново сравняваме по показателя лица заето на пълно работно време на възраст 23 и повече години, 23+, към януари месец 2013. Някои противници на минималната работна заплата казват, да, има страни като Германия, където няма национално равнище, има други страни и прочие. Но това е един социален индикатор, тук економистите са наясно и на нас неолиберални възгледи от Вашингтонския консенсус не са ни нужни. Там, където има данни за съпоставяне, съпоставими, вие виждате отново, че ние сме в дъното на таблицата с 158,5 евро на месец. Това е по отношението на доходите. Какво прави един, който е на минимална и какво прави един, който е на средна работна заплата в нашето общество. Сравняваме с цените. Цените на електроенергия за домакинствата за 1 кВт-час 2011 година в евро. Някой би казал, да, България най-ниско, другите цени са по-високи и така нататък, защото стандартът ни е нисък. Добре, нека тогава да вземем съотношението работна заплата, която се получава и цена на 1 кВт-час и да видим колко кВт-часа може да си купи един човек. В едната колонка, в едната табличка е за минималната работна заплата 1822 кВт-часа на месец. Мога да ви кажа, че примерно ако има един климатик девятка, най-популярните климатици, това са 10 климатика да си платите с тия, да работят с тия 1120 кВт-час. За вдясно е кВт-час, което може да се купи с една средногодишна работна заплата. Значи ние пак сме в дъното на таблицата, но пак припомням, че трябва да се види каква е голяма диспропорцията. 4, 5, 6, 7 пъти повече. Тоест, елементарното сравнение, стандарта ви е нисък и цената на тока ви е най-ниска, не кореспондира и на нас по никакъв начин и помага да се задвижим икономиката от една страна и второ, домакинствата да живеят на един относително нормален стандарт на живот. И още нещо има. Като икономист, ние знаеме, че в една малка отворена икономика цените са много по-високи, отколкото цените в една голяма отворена икономика. И когато на България се представят, ама вижте как е ситуацията в Съединените щати, ама вижте каква е ситуацията в Германия, ние не трябва да забравяме това основно правило. По другото направление, което иска да спомена, за икономическия модел за калкулиране. Значи ние имаме един енергиен микс, за експертите това е ясно, който се съставя и след това искам да ви обърна внимание, че по линията НЕК, ЕСО, електросистемен оператор, отиват около 10 стотинки
от 1 киловатт час, за който я споменах. За ЕРП-тата, прословутите ЕРП-та, отиват около 2,2 стотинки и за производителите около 7,4 стотинки. Тоест 50 на 100 от крайната цена отива в НЕК и ЕСО, а не отива в производителите и ЕРП-тата. Тоест, ние ако искаме да правим някакви икономики, дори да урежем на ЕРП-тата на половина печалбата, тя ще стане стотинка и половина. Така че тук трябва да се преосмисли какъв е модела за калкулиране на крайната цена. Второ, а потреблението на енергия нараства в цял свят, само в България намалява. Електросистемният оператор последните няколко месеца започва дори да изключва системите от националната енергетика и синдикатите да започват да алармират за евентуални протести национални, когато миньорът ще излезе, просто защото предприятията ще затворят, те сега и без това не могат да изпълнят капацитета си. Това означава, че масова безработица и нова вълна на обедняване. Особено в тия по-отдалечени региони, които зависят върху въгледобивните предприятия. Свиването на потреблението, това, което е основна макроекономическа функция, не е поради нежелание, а поради невъзможност. И това е, което каза професор Петков, 65% енергийна бедност на населението. Другия момент е, добре, след като се произвежда една стока в повече. Това, което сме го учили, азбучна истина във всеки един учебник по икономика и съществува свръхпредлагане. Ама защо тая цена на енергията не пада? След като предлагането надхвърлило търсеното. Трето. Парадоксът е в българския модел. Първи парадокс. Имаме спад в производството, расте крайната цена. Това е втори парадокс. Свива се потреблението, расте броя на желаещите, които да произвеждат тези енергия. Трети парадокс. ДКЕВР натиска за икономии, задържане на цените от ЕРП-тата, нали? Обаче всъщност ги карва в една полоса към фалит. Има такива вече анализи и те дори вече алармираха някои ЕРП-та за какво се случва. Четвърти парадокс. При условие, че НЕК и ЕСО калкулират 50 на 100 от приходите от крайна цена, защо върват към фалит? Откъде се формират тия неща? Тоест, показва се, че и цялостната концепция за функциониране на връзките между икономическите агенти в националния сектор енергетика са тотално объркани. Последен слайд за изводите. Оказва се, че имаме голяма диспропорция между цени и доходи. Първо заключение. Второ, диспропорцията е изкуствено създадена в това общество. Заради рекордно ниските доходи, което е срам за една страна член на Европейския съюз, ако искаме да бъдем сред водещите, сред нормално развитите, а не да се подлага под съмнение дори цивилизационното развитие на нашата страна. Втори момент. Растежа на цените не е съобразен с равнището на доходите, защото мога да ви кажа, че в нашата страна се говори за голямата инфлация, така наречената голяма потребителска кошница, и едва ли не се изкарва, че дори сме били на дефлацията. А нищо не се казва за малката потребителска кошница, която за миналата година нарасна с 30 на 100 за една година. Тоест продуктите и стоките, които са най-необходими. Трето, неплатежоспособност на домакинствата. Достигам до извода, че тази енергийна тежест е изцяло насочена върху плещите на крайния потребител, без идея тя да се промени изобщо в бъдеще. Това са източниците на информация, които съм ползвал. Благодаря ви за вниманието.
Аз благодаря за две неща. Първо, перфектното вписване в регламента и второ, поставяне на остри въпроси. Сигурно някои от тях ще предизвикат одобрение, други несъгласие, но както виждате, дискусията стартира. А сега, моля? Ами, професоре, понеже аз през последните дни непрекъснато участвам в срещи, в които управляващи казват това число е вярно, опонентите казват не, това не е вярно, единственият начин е да сложим числата на масата и да се разберем като професионалисти, кое е вярно, кое не е вярно. Затова и правим днешния дебат. А сега ще дам думата на доцент доктор Мария Желязкова, която е от Българска академия на науките, от секцията по социология и социална политика на бившия институт по социология. Сега е с много дълго име и не мога да го запомня. Но Мария е и представител на Европейската мрежа антибедност за България и региона и наскоро заедно с професор Минев участваше в два важни форума. Срещата на Европейската мрежа с Европейската комисия в Брюксел и алтернативния форум, който се проведе в Атина преди около 2-3 седмици. Но все пак основните интереси са в сферата на бедността и неравенството. Нейната книга за социалното неравенство предизвика много голям интерес преди няколко месеца и вече влезе в научен и университетски оборот. Благодаря на Мария за готовността да участва и мъждумата. Здравейте. Аз ще се да направя кратък преглед на състоянието на енергийна бедност в Европейския съюз, на тенденциите, изследванията и политиките и да маркирам ситуацията в България по тези параметри. Оценките днес за енергийна бедност в Европейския съюз са, че между 50 милиона и 125 милиона човека в този богат и развит регион са енергийно бедни. За всеки, който се интересува и в частност за евентуално заинтересовани правителства, от 2008-2009 вече има достатъчно данни, че все повече и повече домакинства в Европейския съюз изпитват затруднения да плащат сметките си за енергия. Това, разбира се, е свързано с общото покачване на равнищата на бедност, при което близо едно от всеки 7 домакинства е в риск от бедност. Междувременно, полемичният датски икономист Бьорн Ломборг твърди, че в богатия и развит Европейски съюз всяка година умират 1 500 000 човека от студ. Тоест последното десетилетие са умрели около 15 милиона човека, което е 400 пъти повече от, цитирам, превърнатата в икона смъртност от жеги. Когато се опитват да покажат причините за това състояние, обичайно се дават множество цифри за нарастването на цените. Цените на нефта и газта са достигнали безпрецедентни нива на световните пазари, но заедно с това трябва да си даваме сметка, че не става дума само за цените, а за и специфични регулации, защото в периода 2005-2011 средните цени за електричество в Европейския съюз са нараснали с 29%, докато в САЩ са нараснали с 5%, а в Япония с 1%, според Милтън Кателин, представител на Световната асоциация за въглища. Заедно с ескалацията на цените има множество данни за неадекватно и лошо строителство, включително в високо развити страни на Европейския съюз. При тази ситуация са налице опити да се направи някакво сравнение между страните по отношение на енергийната бедност и тук има един такъв опит,
в който Стефан Бозаровски, въз основа на налични статистически данни, показва състоянието на енергийната бедност през 2010 година. Както по същия начин, по който бяха представени данните от главен асистент Владиков, и тук не става дума само за това, че България, разбира се, е най-зле, а за това, че тя е изключително много по-зле. Бихме могли да сравним с скандинавските страни или с Чехия, с която уж имаме сходен път на развитие. Заедно с състоянието на нещата за енергийната бедност в Европейския съюз, има и относителен консенсус между изследователи, експерти и активисти за очакванията, за тенденциите, които ще се развиват. Накратко казано, тези тенденции се заключават в следното. Всички страни са изправени пред ескалация на цените в резултат на либерализацията и едновременната с това промяна от прогресивни данъчни системи към регресивни данъчни политики, при което се прилагат данъци към сметките за комунални услуги. Броят на енергийно бедните неизбежно ще нараства в бъдеще, в съответствие с нарастването на цените. И това е част от злокачествена тенденция в Европейския съюз, която допълнително е стимулирана от режимите на строги икономии, т.е. така наречените остерите програми. Освен тази очакванията за тенденции за нарастване на енергийната бедност, има и вече не отскоро достатъчно ясно предупреждение, че епицентъра на действията, на състоянието на енергийна бедност, ще се премести от Англия и Ирландия, които са известни с високите си равнища на енергийна бедност тогава, когато Европейския съюз от 15 страни членки и с високите си неравенства, разбира се, към страните в региона от Източна Европа до новите страни членки, в частност тези с много нисък разполагаем доход, като България, Румъния, Унгария и Полша, където, цитирам, посткомунистическите правителства задълбочиха проблемите. Тези тенденции и очертаната ситуация, за съжаление, се характеризира заедно с това с изключителен недостиг и фрагментация на научното знание, което разкрива за различни страни и общо за Европейския съюз, кое се приема за важно, кое е значимо, към какво са насочени политическите приоритети в обществото и съответно кое не е важно. Независимо от острия недостиг на научно знание, има относителен консенсус за преките причини, като резултат за енергийна бедност, като резултат от комбинацията на три ключови фактори. Ниски доходи, високи цени и лошо качество на строителството. Тези причини са преки, защото те не са паднали от небето, не са природно явление, те самите са резултат от политики, които стоят зад тях и могат да бъдат обяснени чрез тях. Но какво е енергийна бедност? За да правим изследвания, ако има интерес, ако това се счита важно за обществото, общо взето се използват два типа измервания. Обективните индикатори, като дял от дохода, които домакинствата трябва да изразходват за енергия, и субективни индикатори, дали домакинствата могат да си позволят да поддържат жилищата си топли. Бих искала да отбележа, че всеки път, както е с бедността изобщо в Европейския съюз, когато субективните индикатори се оказва, че представят по-реалистична представа за ситуацията, в която се намираме, това означава, че има отказ от научни изследвания, отказ от политики, които да се градят върху научни данни и преминаване към идеологически мантри.
Заедно с това има и други индикатори, които се използват, като на възможност да се платят сметките за енергия, задължения към доставчика на енергия, студени важни условия на живот, прекъсване на доставките, независимо дали от доставчика или от самото лице, въздействие върху здравето, свързани с лоши условия на живот, болести, домове с ниска енергийна ефективност и други. За съжаление, общата европейска статистическа база не дава достатъчна информация. Тя има ограничена стойност при развитието на точен и подробен анализ, независимо, че дава възможност за сравнителна информация, както за обективна, така и за субективна. Но поради отсъствието на обща европейска база в тази посока, се предполага, че са необходими национални бази данни и страните, които се занимават с това, вероятно са по-напреднали, освен в изследванията и анализите и в политиките, които произвеждат. В тази връзка и поради факта, че както стана дума, Англия и Ирландия са епицентър на изследванията поради високите стойности на енергийна бедност за дълъг период, но и поради един различен социално-икономически и политически контекст, който фигурира до края на 90-те години, може би Англия прилага обективен измерител на енергийната бедност, т.е. енергийната бедност възниква, когато домакинството трябва да даде повече от 10% от своите доходи за използваните горива. Тази дефиниция е създадена едновременно със самото понятие енергийна бедност от доктор Бренда Проутман, монографията е енергийна бедност през 1988 година. И от тогава се използва в систематични конкретни изследвания в Англия, които ясно показват, че след 2005 и 2006 настъпва промяна в тенденциите, в влушаващите се тенденции на енергийната бедност. През 2009, през 2008 вече енергийната бедност в Англия се характеризира с най-висок дял за едно десетилетие до тогава. През 2009 почти 20% от всички домакинства са енергийно бедни, през 2011 24%. Същевременно, поради дългия опит на Англия, се създава една важна мрежа от заинтересовани страни, освен регулатора ОКЕ, и поредица от автентични неправителствени организации и заедно с това квази неправителствени организации, квази правителствени уж НПО и квази бизнес НПО. Заедно с това Англия провежда и поредица от политики срещу енергийната бедност. Тя 2000-2003, тя си поставя за цел да намали съществено енергийната бедност, но 2005 с промяната на политическия контекст и социално-економическия в цяла Европа, изглежда тези политики са изоставени. Независимо от това, има поредица широка палитра от мерки, които се провеждат в Англия за спестяване на време. Аз няма да се спирам на тях, но трябва да обърна внимание, че част от тях са насочени към енергийна ефективност, други към парични, безусловни парични помощи, някои от тях, т.е. за всички. Поредица от мерки, като социални тарифи, финансиране на жилищна изолация, защитни мрежи срещу изключване на уязвими потребители и така нататък. Най-широк кръг, поради натрупания опит, най-широк кръг са политическите мерки, които се предприемат в Англия. Заедно с това има мерки и в други страни, като Франция, Белгия, Италия и в Унгария, например, с по-ниската ставка на ДДС. Тоест, от различни страни биха могли, при наличие на политическа воля и желание, да се извлекат важни ключови съставни части на политиките за енергийна бедност, като подкрепа за благосостояние, изграждане на стандарти, финансиране на програми за ефективна енергийност, много важното свързване между общественото здравеопазване и жилищната политика и така нататък. На този фон, какво имаме в България?
както по всички други социални индикатори, и във връзка с това, следователно проблема не може да бъде разглеждан отделно, политическата рамка е фрагментирана, тя е съсредоточена върху тип мерки, тип бърза помощ, като се осигурява краткосрочна подкрепа за домакинства с много ниски доходи. А научните изследвания са откъслични, доминиращо политически коректни и неадекватни. Например, няма, не просто няма адекватна и смислена дефиниция, има отказ от приемането на такава дефиниция, няма данни за вредителност за здравето, за неравенствата по отношение на използването на енергия и така нататък. На този фон бихме могли да потърсим някаква помощ от политиките, които се развиват на равнище на Европейския съюз. Аз предполагам, че за тях ще стана дума и по-нататък. Има такива косвени политики, които не са пряко насочени срещу енергийната бедност, но могат да повлияят, да умекотят по-точно. Това са и директиви и законодателство в областта на енергията, защита и права на потребителите, връзката с жилищните стандарти за жилищни условия, някои продуктови политики, свързани с въвеждането на интелигентни, усъвършенствани и измервателни уреди и така нататък. Но тези политики могат само да смекчат състоянието, защото има така наречените мейнстрим политики, политики в основния поток на Европейския съюз и на страните членки. В някои страни членки, като България, докарани до фундаментализъм, които създават енергийна бедност. Това са проенергийна бедност политики. Това са нарастването на неравенствата, които състоянието в енергетиката, състоянието с енергийната бедност не просто се прилепва към създадените неравенства. Това политиките в енергетиката допълнително стимулират нарастване на неравенствата. Либерализации и дерегулации, при което е признато, че са необходими по-силни регулатори, овластени с правомощия да ограничават либерализирания пазар. Либерализацията доведе и до това, че както стана дума в последния доклад на ДАНС, има връзка между невъзобновяемите източници и връзката с пране на пари и офшорни компании. За остерите межери стана дума вече, небалансирания подход към икономика с ниски въглеродни емисии, прехвърлянето на все повече отговорности за благосъстоянието към местните власти и към неправителствени организации с деинституционализацията, при положение, че няма никаква отговорност как биха се развивали тези неща по-нататък и съкратени бюджети и, разбира се, научните политики поради неадекватните финансови потоци към социалните науки и пълната подчиненост на политическа коректност. Поради това енергийната бедност в Европейския съюз ще продължава да се засилва, но оценявайки ситуацията на равнище Европейски съюз, бяха предприети някои мерки да се мина от тези косвени политики към преки действия, каквото настояване има Европейския парламент и Европейски икономически и социален съвет още от 2008 година за ангажимент към енергийно бедните. В тази връзка беше приета на 14 май 2013 резолюция на Европейския парламент относно енергийната пътна карта за периода до 2050 година, в която се твърди, че енергията следва да бъде достъпна за всички и призовава за решение на проблеми като електрическа и топлинна бедност. Държавите членки редовно да докладват за предприетите действия за защита на домакинствата и да се засили социалния диалог. Може да се обърне внимание, че благодарение на ситуацията в страни като в България, тази резолюция отново е отстъпление от самия доклад, който беше подготвен от група от ръководството на гръцката евродепутатка Ники Цавела, в която имаше изискване да се спазва в Европейския съюз обективният измерител, въведен в Англия за енергийно бедни всички домакинства, които дават повече от 10% от доходите си. Това не се прие. И отново има опит за минаване към относителна линия на енергийна бедност, която, подобно на измервания от статистиката на България риск от бедност,
не дава възможности за конкретни и точни анализи. Заедно с това има и други предложения, които биха могли да се въвеждат както на равнището на отделни страни членки, заинтересовани, така и на равнището общо на Европейския съюз. Тук става дума за преразглеждане на предположенията, които стоят в основата на политиките, в частност на причините, които произвеждат енергия и на бедност, искане за обща дефиниция, за законодателна рамка, за наличие на сериозна последователна и научна диагностика, за създаване на силен институционален център за политически инициативи и за отказ от политически препоръки, които се базират на идеологически мантри и митове, в частност на неолиберализма. Има и някои други политики, част от тях предложения, препоръки и практики, част от тях са свързани с възможности да се концентрира въздействието върху енергийно бедните, други по-важни са свързани с дългосрочно планиране, инвестиции в енергийно ефективни жилища, подход основан на адекватни минимални подоходни стандарти, услуги от общ интерес и така наречените commons, което е свързано с опитите на съществуващи граждански общества да върнат своя контрол върху публични ресурси, както беше върната водата на гражданите на Париж, както има много инициативи в Италия за различен тип управление на публичните блага и публичните ресурси. За да свърша, мисля, че на България има да извърви много сериозен път, ако евентуално иска да се върне в 21 век, а не устойчиво, както изглежда, да стои в вече установената тенденция в 19 век. Благодаря. Благодаря на Мария. Виждате, че материята е изключително сериозна, че българската икономическа и социологическа наука и социалната статистика знаят как да мерят явлението енергийна бедност. Въпросът е защо тя се игнорира в управлението и политиката. Аз имам своя отговор и той е сходен с отговора защо продължение на години наред 4 поредни български правителства игнорират проблема за бедността изобщо. Слагат до някъде в страни на опашката. Но да не губим време, благодаря на Мария. Сега давам думата на колегата Богомил Николов, доктор по икономика, който е и президент на асоциацията Активни потребители. Той ще направи своята презентация, след което преминаваме към дискусия. Благодаря. Значи аз също имам няколко слайда, ще помоля колегите за съдействие. Не, няма смисъл. Те са съвсем малко, ако може само да стартирате. Много мислих дали да се придържам така строго към заявеното заглавие, но в крайна сметка си дадох си сметка, че проблемите на потребителите са изключително познати, още повече, че хората излязаха в февруари месец на улицата. Няма смисъл просто да повтаряме едно и също, затова аз ще опитам да дам така някои идеи за размисъл и за диалог, за това какво може да се направи от тук нататък, разбира се, от наша гледна точка. Първо искам да ви покажа още малко данни, последно за днеска. Това е годишното изследване на Европейската комисия, което се казва Индекс на потребителските пазари, в което Европейската комисия пита гражданите на Европа за тяхното удовлетворение относно 50 пазара на стоки и услуги. Виждате, този индекс всъщност представлява една съвкупност от оценките по 5 показателя. Това са сравнимост, доверие, удовлетвореност, проблеми и жалби,
и смяна на възможност за смяна на доставчика. Виждате резултата от последното изследване от ноември 2012. На последно място българите поставят услугата електроснабдяване, като индекса има стойност, който е с около 11 пункта по-нисък от средния за Европейския съюз. На предпоследно място са ипотечните заеми, преди това са услугите с недвижими имоти, а малко преди това мобилните оператори. Тук ще отворя една скоба да ви кажа, че за мен не е изненадващо, но за някои хора може да е изненадващо. Има два пазара, които не са тук в таблицата, но при които индексът е много по-висок от средния за Европейския съюз с цели 14 пункта. И това са, забележете, доставките на кабелна телевизия и интернет. И моето обяснение за това състояние е едно единствено. Всеки, който иска, може да отвори сайта на Комисията за регулиране на съобщенията и да види, там има публичен регистър на доставчиците на интернет и кабелна телевизия. Те са над 500, мисля, че са близо 600. Тоест, това е един пазар, в който в България има огромна конкуренция. Ако отидете да сравните, да кажем, с Белгия, ще видите, че там доставчиците се брат на пръсти. Ето ви едното обяснение, което отворих тази скоба, защото ще направя прака връзка и с темата ни днес. Така, значи, електроснабдяването беше на същата позиция и в изследването от 2011 година и мисля, че на предпоследно в предишната година. Тоест, ако аз съм държавник, политик, който трябва да взима решение, сигнал, червена лампа, че тази политика трябва да се превърне в фокус на внимание. Никой не е, България не обръща внимание на тези цифри, след което хората излизат на улицата. Може ли следващо? Какво прави в същото време Европейския съюз? Значи, то направи едно по-детално проучване, именно на този пазар, с цел да се максимизират ползите от либерализирания пазар на електроенергия. Значи, оказва се, че според това изследване на комисията, за 62% от потребителите съществува по-изгодна оферта, която те по една или друга причина не са идентифицирали, но това е вече за пазарите с либерализираните пазари. Или с други думи, оценява се резерв от 13 милиарда евро. Представям си, ако трябваше да сравняваме между регулирани пазари и либерализирани пазари, този резерв за икономия ще бъде вероятно няколко стотин. И забележете, в тази връзка Европейската комисия е създала експертна група от държавите членки за прозрачност на тарифите в областта на енергетиката. Да, чуда се, ако има български представител в тази група, какво ли може да прави при положение, че ние нямаме либерализиран пазар? Освен да отиде в Брюксел да се снима с някоя забележителност, едва ли може да има принос. На следващия слайд обаче ще видите едно многоточие. Опитах се да представя някои данни за състоянието, базирани на български публични изследвания. Не се съмнявам, че има изследвания, които са поръчени от компании или от други заинтересовани лица, които не са публикувани, но според мен българската държава в огромен дълг в това отношение, след като това ти е най-ниско оценяваната услуга в обществото, просто не може да не опиташ да събереш малко по-детална информация, а не да чакаш хората от улицата да кажат какви са проблемите или просто искам да повторя това, което каза и доцент Желязко, направи ми силно впечатление. Това е отказ от научни данни, цитирам ви, ако позволите, което, отново ви цитирам, довежда до идеологически мантри. И аз ще добавя думата лозунги. С лозунги в 21 век политика не се прави. Политиката трябва да бъде основана на изключително сериозни задълбочени проучвания относно състоянието на дадена област.
Да, следващото. Какви са последиците от настоящото състояние? Маркирал съм съвсем така най-основните, те са множество, но знаем, че има огромно недоверие в системата от страна на потребителите, което буквално означава, че политика трябва да се прави ден за ден или на пожар и няма никаква възможност за така стратегия. Освен това, се отлагат инвестиции в преносната система, което рано или късно ще ни се върне като бумеранг, просто защото почват да се увеличават авариите. Вероятно не съм аз човека, който трябва да обяснявам това нещо по-подробно. И само още един акцент. Ограничават се в известна степен и иновациите. Спомняме си какво стана с опита за 3-месечно отчитане. Точно благодарение на ниското доверие той пропадна, а той можеше наистина да да кажем да помогне за така ограничаване на ценовия натиск. Знаем, че в много държави Европа електроенергията се засича веднъж годишно, което създава възможност за икономия и в крайна сметка потребителите да плащат по-малко. Така, и позволил съм си да дам някои идеи относно на първо място законодателните мерки, които може да се предприемат за напред. Съвършено ясно е, че либерализирането на пазара трябва да бъде абсолютен приоритет, колкото по-скоро се случи, толкова по-добре. Вече чухме и днеска, при състояние на свръхмощност и ниско потребление, либерализирането може да означава да доведе единствено до намаляване на цените. Вече няма никакво съмнение в това. Също така, България приема 10-годишни енергийни стратегии и смятам, че те трябва да бъдат отчитани, т.е. напредъка на тези стратегии трябва да бъде отчитан ежегодно, за да не си останат в чекмеджетата, тъй като когато така, преди няколко месеца отворих енергийната стратегия от 2001 година, се оказа, че голяма част от съдържанието ѝ е останало едно пожелание, просто защото през годините никой не обръща внимание дали тази стратегия е превърната в план за действие, дали се осъществява или не. След това искам да акцентирам върху липсата на оценки на въздействието при приемане на законодателството и съответно липса на оценка на прилагането след известен период от време. Това е абсолютно задължително, когато говорим за енергетика, просто защото ако например закона за ВЕИ-тата беше съпроводен от една детайлна оценка на въздействието, когато беше приеман, най-вероятно щяхме да видим заложените капани в него още тогава, а не сега да се чудим как да балансираме системата. И разбира се, не на последно място, задължителният диалог с заинтересованите страни. Знаем как по време на служебното правителство Обществения съвет заседаваше всяка седмица, след като за предишните, примерно 4 години, беше заседавал, ако не греша, веднъж, а Националният съвет за защита на потребителите никога от 2006 година. Ако това се беше случило, голяма част от проблемите щяха да бъдат така обсъдени и идентифицирани предварително, а не чак след като хората протестират на улицата. Следващия кръг от мерки на следващия слайд са препоръки относно регулацията. На първо място поставям информиране и прозрачност. Само ще ви припомня, когато се създаваше български енергиен регулатор, в сътрудничество с американския регулатор на Нью Джерси, тогава никога няма да забравя, шефа на американския регулатор сподели, каза, че 60% от бюджета на регулатора отива за информационни и комуникационни действия, дейности. 60%. Забележете. Доколкото знам, ДКЕВР няма нито един лев предвиден за подобни кампании. Без кампании просто никога няма да
да се постигне нужната степен на информираност и разбиране от страна на потребителите. След това нещо, което мисля, че вече е говорил достатъчно, само ще го припомна. Това са регулаторните одити, които не бяха провеждани дълги години. Това на простичък език означава, ако имаше регулаторни одити, ако се провеждаха, щяха да ограничат риска от представяне на неверни данни от страна на регулираните компании. И съответно доверие. Третото нещо, това е премахване на търговската тайна. За нас е необяснимо как на един неконкурентен монополен пазар може да има понятие като търговска тайна. Съответно, заради търговската тайна решенията на регулатора се взимат на закрити заседания, защото, видите ли, може да бъде накърнена търговската тайна на търговеца. В крайна сметка, това води до изключителната непрозрачност в вземането на решения. Според нас търговската тайна е несъстоятелно понятие в условията на монопол. И също така трябва да се подобрят механизмите за контрол на качеството. Понастоящем има така приети от регулатора параметри или показатели за качеството, най-вече на електроенергията и на обслужването, свързано с нейната доставка. Но според нас не се прави достатъчно по така активното прилагане на контрола на прилагане на тези показатели. След това няколко препоръки към самите компании. На първо място бих изтъкнал борбата с корупцията сред служителите. До нас достигат много често сигнали за най-различни така злоупотреби, които по никакъв начин не смятам, че са политика на компаниите, а по-скоро на недобросъвестни служители. И според мен тук компаниите трябва да полагат малко повече усилия за борба с тези явления. Също така мерките за прозрачност и информиране на потребителите трябва да се увеличат. Има напредък последните две години, трябва да призная, но все още не е достатъчно. И също така мерки за диалог с потребителите, като тук ще дам позитивен пример. Наскоро беше създаден обществен съвет в ЧЕС, който дава възможност на заинтересованите страни, като например крайните потребители и домакинствата, да обсъждат и споделят своите проблеми директно с компанията. Надявам се тази практика да намери място и в другите доставчици на енергия. И накрая искам да споделя и една мярка, насочена към съдебната система. Значи в България има вече много натрупана съдебна практика в тази област, буквално стотици дела. Според мен съдебната система може много да помогне, ако публикува един годишник с така обществено значими дела, които са се превърнали вече в съдебна практика. Знаем, че една от най-важните функции на съдебната практика е да осъществява превенция. Тоест, останалите участници да не повтарят едни и същи действия, за които вече има устойчива съдебна практика. Но, за съжаление, това не се случва. Ако ние искаме да видим така какви са решенията на съда по дадени конкретни проблеми, ще ни бъде изключително трудно, защото трябва да правим задълбочено и детайлно проучване. Знаем, че съдилищата публикуват общи годишници. Защо не да бъдат публикувани и специализирани такива? Това ще помогне изключително много за налагане на правото и намаляване на интерпретациите. Тук ще посоча още един пример. Европейския съд, да кажем, всяка седмица, като излезе решение по дадено важно дело, тя му прави едно резюме от една-две странички на човешки език, не
юридически, който не е разбираем за гражданите, след това го публикува на сайта, разпраща го до множество заинтересовани страни, организации, каквито сме ние. И когато излезе едно знаково решение, ние буквално научаваме за него още същата седмица и след това се опитваме да го направим достояние, доколкото се може повече хора. Считам, че българската съдебна система може да да увеличи усилията си в тази насока и това само ще ни помогне. Благодаря за сега, с радост участваме в дискусията. Благодаря на колегата Никол за излагане на позицията на активните потребители в страната. Както беше обявена програмата, следват изказванията и първите две заявки са на доктор Иван Кокъл, вице-президент на КНСБ, а след него Димитър Иванов, Агенция за устойчиво развитие. Заповядайте. Не ви познавам. Да. Благодаря, аз помолих, защото имам среща с министъра на здравеопазването и вече закъснявам. Благодаря за поканата да присъствам на този форум, абсолютно актуален. Бих искал да кажа, че аз съм член на Икономически и социалния комитет на Европа и на секция транспорт, енергетика и телекомуникации. В момента са в една проучвателна група към комитета ще излезе със становище по отношение на комплекс от мерки за борба с енергийната бедност. Аз много благодаря за доцент Желязко, защото в изслушването участваха представители от Обединеното кралство, от Белгия, от Червения кръст на Франция, от много организации. И смисъл на създаването на граждански форум, както Европейската комисия апелира, за да може обществото да дискутира енергийните политики, да участва в формирането на националния микс, така да каже, на всички политики, е чудесно, това се вписва. И надявам се да не е първото и последното, тъй като това е смисъла да се обменят информации, да се търси практическо решение, тъй като политиците ни до сега такова не са намерили. Аз искам да коментирам няколко неща, тъй като данните, които изнесе доцент Желязкова и аз имам, искам да кажа само, че конкретни мерки по отношение, ще почна отзад напред към социалното подпомагане, има не само в чудесни, бих казал, в Обединеното кралство, но и в Белгия. Скоро, може би, КНСБ ще излезе през конференция и ще предложи също един български вариант, тъй като това има отношение. Ще започна, аз не съм съгласен с колегата Николов, въпреки че той е прав по отношение на либерализацията на енергиен пазар в България, тъй като действително тя липсва, но и не знам как би могла да стане, но ще му кажа само няколко числа, които изнесоха от страни членки, които имат развит либерализиран енергиен пазар. Доколко либерализацията може да реши проблем, защото никъде не е намалила цената, гражданите, домакинствата се възползвали, в Англия около 17-18% са сменили своя енергиен доставчик, в другите страни членки още по-малко. А цената не пада, се увеличават всъщност мерките по отношение на социалното подпомагане, различни форми. Нямам време да ги дискутираме тук. Те в голяма част бяха казани от доцент Желязко. Бих искал да кажа, че съм абсолютно съгласен, че една от първите мерки, това е битката с бедността, т.е. в България с повишаване на доходите. Една активна подоходна политика, която липсва години наред. Знаете много добре, че КНСБ е била в, как да кажа, предните редици по настояване за увеличаване на доходите, минималната работна заплата, разбира се, в унисон с това, което се случва в икономиката. Бих искал да кажа още няколко неща по отношение на това какво всъщност и скоро ще излезе, ще се предложи на европейско ниво. Аз съм съгласен, че първо и в България няма дефиниция. Тук доцент Желязкова каза, че единствено дефиниция за енергийна бедност, на някои места се говори и за fuel poverty, както беше казано, има само в Англия. Едно от настояванията от страна на комитета е да има европейска дефиниция за енергийна бедност, и да има унифициране на мероприятията, така да кажа, на активните дейности, които са борба срещу енергийната бедност. Иначе, в противен случай, да, има индикатори, но всяка една страна ще третира по различен начин или различен процент от населението си като енергийно бедни. Тоест, в това, че да има една единна дефиниция, е много добре.
Другото, което се предлага, аз телеграфен стил ще го кажа, е, предложение ще бъде към Европейската комисия за създаване на Европейския фонд за енергийно подпомагане. Тук дебатът ще бъде много голям, тъй като и тези доставчиците на газ, на енергия също са, как да кажа, опоненти на една такава идея, въпреки че този фонд може да се пълни по различен начин и може да бъде намерен възможност за подпомагане на страни, включително и България, защото мерките, които ако сега започнем да прилагаме и да начертаваме, първо искат един голям времеви порядък, а през това време, разбира се, трябва да се търси активно подпомагане на енергийно бедните. И това няма да стане, аз съм съгласен, това няма да стане, или то е в много малък порядък във времеви план с търсени възможности за намаляване на цената. Няма как да се случи, тъй като и в световен мащаб знаем, че цените растат. И, т.е. трябва да се търсят други възможности за борба срещу енергийната бедност. Различни системи на подпомагане, различни, ако щете, тук споделяше се говореше за правната ни система. Има различни практики и ние можем да взаимстваме различни практики, включително и премахване на някои санкции от страна на доставчиците по отношение на енергийно бедните, но така или иначе трябва да има една цялостна политика, в която да участват, ето тук виждате колко много организации, за да може да бъде формирана действително една стратегия за енергийно подпомагане на българските граждани, след като, разбира се, уточниме, аз мисля, че са повече от 65% енергийно бедните в България, защото ако приложим тази дефиниция английската, аз мисля, че сигурно до 80% ще стигне. Тоест дефиницията за енергийна бедност трябва да бъде действително унифицирана, за да може да има обща сходимост на мерките, които са, като почнете от страна на Европейския съюз и се стигне до националните програми. Тук по отношение на, и завършвам с това, има много неща, които могат да бъдат коментирани, но ще спърна също и на това повика за икономии. Ако трябва да сравняваме числата, защото аз не намирам професора, че числата не са верни, защото те са от Евростат. Значи трябва да се сърдим на Евростат, ако са по отношение на бедността, те са извадени от там, защото ги гледаме всеки ден. Но по отношение на това колко ползва едно българско домакинство, колко някъде около 200-250 киловата средно. За сравнение искам да ви кажа, че средно в Европейския съюз е 500 и над 500. Тоест българската фамилия консумира много по-малко, нали, електроенергия, отколкото европейската, и повика за, как да кажа, за икономика, за икономия по-скоро в посоката на, как да кажа, тези мерки за топла изолация и така нататък, които могат да намалят, разбира се, плащанията, но не и в посока на намаляване консумацията, тъй като това просто не е съвместимо с средното в Европейския съюз. Завършвам с това, предполагам, че колегата ми Ненко ще се спре на някои конкретни неща по-нататък, които предлагаме. Но аз приветствам този форум и мисля, че ние можем да се получим от това, което правят другите страни членки, но съм съгласен, че тъй като енергийната бедност се насочва към Централна и Източна Европа и тези страни всъщност в момента страдат най-много, мисля, че това лоби за по-активни политики от страна на Европейската комисия. Както казах, скоро ще излезе това становище на Европейския социален комитет и в него ние сме се обединили, че много неща трябва да бъдат направени, за да може да се подпомогнат тези национални политики от страна на Европейската комисия. Както казах, дефиниция на енергийна бедност, общ фонд за енергийно подпомагане, включително и ежегодни такива срещи по енергийната бедност в страните членки с различни организации, за да може не само по правителствена линия да се отчита какво е направено, но и обществото да участва активно в тези политики. Благодаря още веднъж за поканата. Ще участвам винаги на всички нива в тези дискусии по отношение на енергийната бедност. Ще ви каним. Сега давам думата на Димитър Иванов от Агенцията за устойчиво развитие и евроинтеграция. След него ще говори Николай Драгомиров. Имаме общо 6 души записали се. Мисля, че ще успеем да се вместим в общия регламент. Заповядайте.
Заповядайте. Добър ден, колеги. Казвам се Димитър Иванов от Агенцията за устойчиво развитие и евроинтеграция. Първо благодаря за поканата, професор Петков. Съвсем накратко ще бъде моето изложение. Това, което чух от колегите до сега, в крайна сметка показва, че нашите усилия в нашата агенция по намиране на пътища, в които потребителят да може да намери своите решения за по-ефективно използване на собствените си енергийни нужди, е в посока по нови технологии, предимно с въвеждането на интелигентните системи за отчитане. Това, което като че може би трябва да отчетем, е на базата на, и на анализа на колегите, които чухме днес. От една страна ние сме най-бедните, от друга страна беше казано, че ние сме едни от най-достъпните за информационните технологии общества от Европейския съюз, което означава, че именно този ресурс трябва да бъде използван и върху него да се гради. Да не говорим, че тук липсва политика и в нашата държава по отношение срокове за въвеждане и т.е. подобни. Имаше едно заседание на декабря през март, през което се отчетаха някои така анализи, направени от енергоразпределителните дружества, но по-скоро това е икономически виждания на три субекта, без да се отчете какви са възможностите, когато се либерализира пазара, всеки един потребител да може сам да си намира собствения път, но обратна връзка между доставчика и аз, ако искам, което се предлага на пазара най-ефтино, ще мога това нещо да си го контролирам и същевременно да постигам по-добри икономически показатели за собствените си разходи. Тоест, молбата ми е, ако може професор Петков, в един последващ форум, такива практики, които са насочени в отношение на поведението на потребителя и неговото активно участие в собственото си ценообразуване да бъде една от темите, а може би една от възможностите съюза на икономистите в България да бъдат и въведени като партньор на държавното управление, независимо кое е то, за да може тези практики да намират реално отражение в нашето законодателство и прилагането им, без да се обсъждат години наред кое е правилно и кое не е правилно и да чакаме европейските колеги да вземат директиви, които да едва ли не да ни налагат до 2020 година да ги въведем. Никой не работи, с изключение на това, че някой е казал на база икономическа оценка, ами те в нашите ЕРП-та, това е малко скъпо, трябва държавата да доплаща и обратното решение, ще търсим средства от Европейския съюз, които да компенсират. Ели, това е така въобще. Значи тук се поставя въпроса за една обективна оценка на възможностите, които са съюза на икономистите и тук с удоволствие бихме участвали и ние. Благодаря ви. Благодаря и аз. Преди да дам думата на Николай Драгомиров, който е председател на Съюза на енергетиците в България, искам да прочета имената, за да знаят. На тези, които са заявили участие, професор Стоянов, УНССН, Теодора Пенева, докторант в Софийския университет, Стопански факултет, професор Атанас Тасев, Български енергиен форум, Ангел Минев, Световен енергиен форум, излезе другия вице-президент на КНСБ, не знае. Моля, ако има още някой да пусне бележки, за да можем да се поместим в регламента. Заповядай, колега Драгомиров. Благодаря, господин Петков. Аз ще направя един кратък анонс относно промените в Закона за енергетиката. Дали са застъпени в поправката проблеми, които ще отстранят дисбаланса в енергетиката. Според мен тези промени, приети в сферата на енергетиката от сегашното правителство, целят намаляване сметките на гражданите за ток с 5%, но в същото време считам, че това много силно ще натовари бизнеса. Бизнесът е този, който създава работни места, плаща данъци, инвестира в иновации, за да е конкурентоспособен. Ще бъде натоварен допълнително за сметка на спорното отпушване на износа.
това може би ще доведе до съкращение на работни места, а евентуално и до фалити. Българските предприемачи за пореден път са използвани като инструмент за решаване на социални проблеми от държавата, вместо да бъдат подкрепени сами да решават тези проблеми. В крайна сметка в генезиса на февруарските протести не беше високата цена на тока, а ниските доходи на гражданите и невъзможността да си плащат тока. Социалното понижаване на цената на гражданите ще доведе до повишаване на цената на ред стоки и услуги, за да се компенсира поредната тежест върху бизнеса. Производителите на електрическа енергия също са засегнати. С промените общественият доставчик НЕК ще ограничи квотите за изкупуване на енергия, като с приоритет ще бъдат евтините централи. Успоредно с това ЕСО ще провежда търгове за закупуване на студен резерв, като изкупуваните количества отново ще бъдат силно редуцирани. Ако планираният износ не се случи по начина заложен в промените, съществуват следните рискове. ТЕЦ-овете ще трябва драстично да ограничат производството на електроенергия, съгласно силно редуцираните квоти към обществения доставчик. ЕСО ЕАД няма да им плаща за разполагаемост и ако пазарната цена е ниска или няма търсене, те изпадат в фактически фалит. Това неминуемо ще се отрази и на въгледобива. След като няма търсене, вариантите за тях са два. Ограничават производството, което ще доведе до масови съкращения на работници, или се покачва изкупната цена на продукцията, това от своя страна означава покачване на цената на електроенергията. Възможно е също така и напрежение във ВЕИ сектора. Въпреки че ВАС окончателно отмени временната цена за достъп до мрежата, промените в закона решават при определени обстоятелства ЕСО да ограничат производителите от възобновяеми източници, като основанието е балансиране на системата. Въпреки че европейското законодателство задължава приоритетно изкупуване на цената на цялата произведена зелена енергия. АЕЦ Козлодуй ще продължи да продава на НЕК основната част от електроенергията, която произвежда под реалната и себестойност и това ще доведе до невъзможност да се извършат необходимите инвестиции за удължаване на експлоатацията на 5 и 6 блок. Промените в закона не решават проблемите и на НЕК. С задължението от над 1 милиард и 700 милиона, компанията ще продължи да изкупува приоритетно скъпа енергия, ще продължи да трупа дефицити и има голяма вероятност да изпадне в несъстоятелност. Също така с нетърпение чакаме и от ТКЕВР новия ценови модел. Кои дружества са, с какъв дял ще участват, и как ще се формира енергийния микс. Там вариантите също не са много, а перспективите са спорни. Благодаря. Благодаря. Давам думата на колежката Теодора Пенева. След нея ме заявил професор Тасев. Госпожо Стойчева, ако е тук, още да... Добре, сте говорили. Добре. Заповядайте, колежче. Благодаря на професор Петков за възможността. Аз бях подготвена на презентация, но в интерес на истината много от нещата вече се коментираха. Особено презентацията на доцент Желязкова беше много подробна и действително засегна най-важната част от проблемите на енергийната бедност. Все пак в моята презентация имам 2-3 графика, които са малко по-различни и така представят някои данни. Ако се позовем на дефиницията, която доцент Желязкова вече спомена, която се ползва в Обединеното кралство и в Ирландия, и става въпрос, че енергийно бедно домакинство е това, което изразходва поне 10% от дохода си. На следващата страница всъщност са направени съвсем кратки елементарни сметки от данните, които имат... Да, точно тази графика. Които имат Националния статистически институт. Това са разходите за жилища, вода, електроенергия и горива за битови нужди в България.
като разбира се това е един общ разход. Направила съм сметка на разхода, гледам на дохода на домакинството. Говорим за средно около 14,4%. Разбира се, не знаем каква част от тези разходи са за жилища конкретно, но така или иначе знаем, че над 70% от кредитите отиват за ремонти на жилища, това, което се ползва от българина. Дори да премахнем 4-5%, основната част от този разход е за енергия. И в случая трябва да се разграничаваме от западните държави, ние говорим за енергийна бедност на национално ниво. Ако в Великобритания и Ирландия са разработени много подробни методики на изследване и политики за справяне с енергийната бедност, там говорим за средно около 20-30% от населението. При нас говорим за над 80%, предполагам. Разбира се, имаме данни, ви казахте 61%, 67% цитират, средно около 2/3 от нашето население масово се цитират по западните изследвания, като най-енергийно бедната страна в Европейския съюз. Но действително, в следващите графики, за този процес стоят много неясни въпроси. Ние не знаем каква температура е осигурил този разход жилището, какъв обем е бил отопляван. Има много неясни неща, които може да се доизяснат с кратки въпроси към настоящите проучвания за и наблюдение на доходите и жилищните условия. На следващите слайдове имаме един доклад на Световната банка от 2007 година, в който се споменава, че 88% от бедните в България не получават целеви помощи за отопление. Реално около 17% получават от бедните. Вие знаете, това са 250, средно около 250 хиляди домакинства в България на фона на 1 300 000 бедни. Официалната линия на бедността минава около 22% за миналата година. Трябва да се... Благодаря. Сега да дадем думата на професор Тасев. Той е достатъчно известен, но в случая е представен от името на Българския енергиен форум. Заповядайте. Аз по-скоро исках не като изказване, а като реплика към доклада на главен асистент доктор Владиков. Веднага искам да кажа, че това е действително един много сериозен академичен прочит на това, което се случва в страната. И то отговаря на някои мои виждания, които аз повече от преди една година казах, че все пак основният проблем е енергийната бедност, а не цената на електроенергия. И понеже редица правителства в България не успяха да се справят с проблема за политиката на доходите, някакси може би изкуствено насочиха въпроса към цената на електроенергията. Сега, аз по-скоро реагирах на числа, защото икономическият прочит на това, което се случва в енергетиката, без да се познава самият механизъм на енергетиката, може да доведе до неправилни изводи. И затова си позволих и моля да бъда извинен от колегата. Значи, вижте, тези 50% доходи на ЕСО и НЕК не са верни. Значи, може би да поясня как всичко това се случва. Ако вървим по тази логика, би трябвало ЕРП-тата, които са колекторската част на паричния поток, те би трябвало 100% да задържат. Просто паричния поток тръгва от електроразпределителни компании, минава през НЕК, след това отива при производителите. На това, което отива в НЕК, искам само да поясня, това е около 9,50 лева за мегават час. Това е преносът или 12 лева, значи по-скоро 12 лева. Това е преносът през мрежите на НЕК. Около 9,50 отива в ЕСО. Това е достъпа, това е студения резерв и регулацията на системата. И фактически другите доходи, които получава НЕК, е от водно-електрическите централи. Това е всичко. Това в никакъв случай не е 50%, просто моля да се отреди. След това, дали е парадокс това, че търсенето и предлагането, този механизъм не работи? Значи не е парадокс, защото при нас много класическите модели не работят. Да, ние произвеждаме повече, потребяваме по-малко, но искам да обясня, и това ще бъде и прогноза, какво ще се случи с либерализирания пазар. С
само с някои числа, които по памет цитирам, но могат да бъдат извадени като точни числа от модела, който е публикуван на страница, т.е. на сайта на Министерството на економиката и енергетиката. Вземам три фактора, които са доста сериозни, които силно ограничават либерализацията. Това е сектор възобновяема енергия, която има 13% в общото производство, а 36% е в ценовия микс. Централата Contour Global е 12% в производството, но 17% в енергийния микс. И ТЕЦ Марица Изток 3 всъщност е 15%, а 13% в енергийния микс. И още 66% имаме дългосрочни договори, фиксирани договори, т.е. за либерализацията ни остава твърде малко, поради което се получава този дисбаланс. И моята прогноза е, че и тук споделих и с колегите ми, сигурно той ще ме подкрепи, в момента, когато ние получим пълна либерализация на електроенергийния пазар, документално това вече е готово, ще има скок в цената на електроенергията и едва тогава ще започне да работи механизъмът, да се не предлага. Но този скок е неизбежен. Така че това е нещото, което аз исках да направя като реплика, по-скоро като извинение за моята не особено възпитана реакция на подобен форум, но винаги реагирам на числа, които не са съвсем прецизни. Благодаря. Аз благодаря. Само такъв кратък коментар. Ако някой веде България либерализация без да пипне доходите, той е самоубиец, политически самоубиец. Надявам се, че това е едно от основните ни послания, като икономисти и специалисти по социална политика. Но доброволци да се самоубиват в България, както се казва, дал Господ. А иначе, професоре, аз четах много интересно публично твое изявление пред медиите, че гарантираните свръхпечалби на мариците са резултат на политическо решение, а не на пазарно решение. И ти се доверявам на 100%. Значи аз мога и да добавя, професор Петков, дори аз отправих апел към главния прокурор да се самосезира, защото аз бях финансов анализатор и на двата проекта. И това са едни много тежки финансови модели, там се приемат така наречените анюитетни цени. В резултат на дефект вътре намерен от мен в финансовите модели, намалих на едните с 12%, на другите с 13%. Общо взето тези тарифи, които аз извадих в моя доклад от 2000 година и виждам, че порядъка на 4,5 евроцента е киловатт час, а всъщност сега за ЕС е около 6,5. И затова зададох въпрос. Нека да се отворят договорите, да се види защо е очевидно има допълнителни инвестиции, там да се доказва пропорционалността, но когато съществуват подобни въпроси, на тях трябва да се даде точният отговор. И това, между другото, може да бъде основание за преразглеждане на договорите. Благодаря. Давам думата на Ангел Минев, Световен енергиен форум. Ще приключим с Николай Недев, вице-президент на КНСБ, преди да дадем думата за кратки отговори от панелистите. Благодаря, професор Петков. Благодаря и на доцент Желязкова. За първи път чувам на такъв форум да се даде ясно определение на тези проблеми, свързани с енергийната бедност. Определено за това трябва да се говори пред по-широка аудитория и да се води широка дискусия, защото аз съм запознат с темата повече от 10 години. И бих задал въпроса, кой измисли, че енергийно бедните са с 10% от доходите си? И енергийно беден ли е човек, живееш в Норвегия и в Гърция? Какви са необходимите енергийни нужди на всеки един от тях? Къде е комфорта, къде са корекциите по температура, отопление и така нататък? Ние боравим с един измислен термин, но за съжаление дори и този термин за първи път навлезе в дискусиите в нашето общество. Не чух обаче да говорим за термина услуга от общ икономически интерес. Не чух и в изложението на доцент Желязкова ясното заключение, което звучеше в ушите на всички, но не беше изречено,
че всъщност проблемът не е в цените на тока, проблемът е в това, че държавата е отстъпила от социалната си функция и я прехвърля избирателно върху индустрията. И при това създава непрекъснато активни мероприятия за разговори и за безсмислени дискусии в обществото. Защо, например, държавата не прехвърли тази социална функция върху течните горива? Течните горива са в България най-високите цени в Европа, въпреки че сме на минимума на акцизите. Защо не прехвърли същото задължение върху газа? А изведнъж решихме да го прехвърлим върху електроенергия. Структурата на разходите в електроенергийният отрасъл е такъв, че повече от 3/4 от разходите са на международни пазарни цени. Там нямаш просто на къде да оптимизираш. Либерализацията безспорно не е начина за оптимизация, защото ние сме далеч под ценовите нива, за да включим механизма и естествения инструмент на пазарната икономика и на либерализацията в енергийния сектор. На вашия въпрос, професор Петков, кой ще се самоубие, за да повиши цените и да направи либерализация, ще кажа, че през 2001 година имаше едно правителство, което реши това и го направи. Тогава в рамките на 3-годишна програма за повишаване на цените, сигурно всички колеги помнят, цените бяха повишени с 56% целево всяка година, първата година 20%, на втората година 15%, на третата година 10%. Тогава, към този период, това 56% увеличение на цените кумулативно беше почти достатъчно да се включи или да се започне либерализационния процес. И паралелно с това увеличаване на цените имаше много сериозен пакет от социално подпомагане. Почти 700 000 домакинства получаваха енергийни помощи. Дали много малко, не знам. Но това нещо, за да включим в момента естествените механизми на либерализацията, трябва да се направи отново. Ние сме не на кръстопътя на дилемата, трябва ли да изпълняваме третия либерализационен пакет, ние практически сме в момента се връщаме към първия. Ние увеличаваме непрекъснато, целенасочено, тенденциозно и страшно неправилно да засилваме държавния монопол и централното планиране в енергийния сектор, който ще доведе до фатални последици. Те са вече факт. Тази 1,5 милиарда лева дупка в дефицит в енергетиката са плод на неправилна регулация и на неправилна политика в отрасъла. И тя продължава. Значи последните стъпки на правителството, изменението на закона, изменението на наредбата и методите на ценообразуване са отстъпка от общо европейските принципи и съвръщане назад към не знам какво. За съжаление, последния месец непрекъснато ще се събираме да се оплакваме един от друг или да се оплакваме от някой, не знам от кого. Много е хубава документа за панелната дискусия, който сте подготвили. За съжаление не чух нито един конкретен отговор на зададените въпроси. Нито един. И тъй като тези въпроси все пак до някъде се разпространяват в обществото, аз бих отговорил единствено върху един контролът на електромерите, тъй като това беше един дискусионен въпрос, когато започна приватизацията на електроразпределителните дружества. Трябва ли електромерите да бъдат на потребителя или трябва да бъдат на електроснабдителното предприятие? Примерът, който тогава получихме от един консултант, беше: представете си на пазара как всеки пристига със собствения си кантар, става на магазина и казва: ето моя кантар, ще мерим по него. Няма държава, няма енергийна система в света, където електромерите да са на потребителите. Те са собственост, те са част от инфраструктурата. Това, че са част от инфраструктурата и са
собственост на електроразпределителните предприятия, дава възможност на държавата да ги контролира. Поддържането им в нормално техническо състояние е част от лицензионните задължения на собственика и така нататък. И така, нататък. Така че въпрос какво да правим с електромерите те първа за мен не стои и бих казал, че връщане към една такава дискусия с нищо не помага за разрешаването на проблемите на енергетиката. Благодаря ви, че... Последен, но не по значение, колегата Николай Ненков, вице-президент на КНСБ. Заповядай. Ляво. Три тези. Аз напълно съм съгласен, професор, с вас, че либерализация без подготовка за такава ще е самоубийство. Особено за населението, защото индустрията до някаква степен, според мен, понася тежестта на либерализацията. Има проблеми с цените на енергията, има много оплаквания, има много опасения и от 1 август какво ще стане от страна на индустрията. Но едно е сигурно, че населението с това равнище на доходите просто не може да понесе либерализацията. Не знам към кой пакет ще се връщаме, но просто не може да понесе. Това е по този въпрос. Има още два много сериозни проблема. С единия може би ще се справиме, но другия виси и е по-сериозен. Това, с което може би ще се справиме, до известна степен да омекотим диспропорцията между капацитет, производство, респективно и потребление. Разликата мисля, че е 3-4 пъти. Проблема беше такса пренос, за да може излишната енергия да изнасяме. С последните промени в Закона за енергетиката се предполага, че поне този въпрос се решава. Остава обаче един, според мен, най-сериозният проблем в ценообразуването. Цената на тока, това е изключително високия процент на задължителното изкупуване. Значи там има три порока. То първо е задължително, второ е дългосрочно и трето е на фиксирани изключително високи цени. Получава се един парадокс, че в така наречения микс на практика влизат най-високите цени. Разбирайте ВЕИ-тата, разбирайте когенерациите, разбирайте двете американски централи. Оттам се родиха популярните от една година понятия зелена добавка, кафява добавка, невъзстоявани разходи. Не можем да се справиме с такъв подход, в който вкарваме изцяло скъпата енергия, вкарваме част от капацитета на АЕЦ-а и всичко друго излиза на свободния пазар. Дава на свободния пазар на потребление. Индустрията е в колапс. Външните пазари също са стегнати, цените рязко спаднаха, защото и там потреблението спада, макар че вчера слушах по някоя медия, че се увеличава потреблението в Европа, да мога да е вярно, може да бъде, това ще повлече и за нас. Но факт е, че възможността за реализация при нашата висока себестойност на централите енергия далеч не е добра. Дори и при намалената такса пренос. Да, за АЕЦ-а няма проблеми. Да, за МИ-2 може би ще се намери начин да се изнася, но другите централи просто почти нямат никакъв шанс. В този смисъл трябва да се види как може да намалиме тази задължителна енергия, която изкупуваме, без това да противоречи на директиви на европейско законодателство и така нататък. Единият вариант е да се проучат опитите, доколкото знаем, на Германия, на Румъния и Полша, част от задължителната енергия да се изкара на свободния пазар.
Защото, доколкото знам, директивите на ЕСЕ казват не задължително изкупуване, примерно от ВЕИ, а насърчаване на изкупуването от ВЕИ. Това са две различни неща. Когато говорим за когенерациите, там действително трябва да се плаща само на високо ефективните когенерации, а не на всяка. Не искам да цитирам една известна софийска топлофикация с 300 лева изкупна цена на ток, нали? При 44 на ЕЦ. И една същостка, да. Вярно, има епизодични мерки, понеже спомнах професор Същовска, тя може би заводска централа, някакви мерки се взимат, но се оказа, че ефектът от мерките спрямо заводските централи в пари се измерва с 10 милиона лева економия. Това не го казаха от АКЕВР, така че явно няма да решим някакъв сериозен проблем. Що се отнася до двете американски централи, това е много трудно. Много трудно се развалят такива договори, а те имат и много големи обезпечения, доколкото поне от медиите чуваме. И това е големия проблем. Иначе има практика за такива прекратяване на договори, доколкото знам в Унгария. Един процес, който е косвал около 2 години. И Полша, да. Аз обаче се притеснявам от тези обезпечения и не знам, а те са огромни. Аз така мисля. Да. Съжалявам, че завърших песимистично. Благодаря. Както виждате, почти всички изказвания се дават не само оценки, но и предложения. Много интересно, по които ще реагираме, ще кажем накрая. А сега просто по няколко изречения за реплики от панелистите. Започваме обратно. Аз извинявам, че трябваше да излезна да говоря с колегите и не можах да чуя всички изказвания, но имаше така реплика към мен от първото изказване и тя се изразяваше несъгласие с това, че либерализацията води до намаляване на цените. Само, че искам нещо да уточня. Когато се правят тези сравнения, трябва да се извади общата тенденция на нарастване на енергоизточниците и на средното нарастване на цените, защото знаем, това е изключително характерно за последните със сигурност 10 години, ако не е малко повече. Ако извадим средното нарастване, тогава ще видим, че либерализацията всъщност е довела до намаляване на цените навсякъде. Ще не е номинално, просто няма как да бъде номинално на фона на нарастване на средната цена, но спрямо средната цена ще видим, че има ефект. И в крайна сметка то е най-справедливо и води до пълно преподреждане на целия сектор и окончателно приключва проблема с непрозрачността, който имаме в момента. Пазара, в крайна сметка, винаги е най-справедливото, определя най-справедливата цена, стига да има пазар, разбира се, защото има и страхове, че може този пазар да бъде квази или псевдопазар. Да, както между прочим, България има много подобни пазари, които се обявяват за свободни, но на практика не са. Последният най-малкият пример е с топлинното счетоводство, където се твърди, че има огромна конкуренция. На практика няма, защото потребителя не може да си смени счетоводителя без да смени уредите, така че това е закрепостен. Като минем и през банките, които видяхте, че са на второ място отдолу нагоре по неудовлетвореност, където човек взима един ипотечен кредит, след което ако иска да си смени доставчика на услугата, трябва да плати висока такса изход, т.е. пак нямаме конкуренция. Най-важното е да има реална конкуренция, оттам нататък ще берем плодовете от реалното. Благодаря. Доцент Желязко. Аз си отбелязах, взема накратко отношение по 4 проблема. Първият е свързан с либерализацията. Може би има нещо вярно в това с номиналните цени, но все пак сигурно е важно да гледаме всички данни. Няма данни либерализацията да води до намаляване на цените. Има обратните данни. И не в България, където се очаква скок,
в Белгия, където поради политически заигравания в началото на либерализацията цените намаляват, за да бъдат привлекателни, след което се дигат. Това е обичайното състояние. Хубаво. Сигурно е важно да натрупваме повече данни. Кой измисли 10%-ната дефиниция? Тази дефиниция е резултат на работата по принцип по бедността от множество организации, свързани с относителен дял на разходите за храна, за други базови потребности и други такива. По този начин е свързана тази дефиниция. Има корекция за климат, няма възможност да влизаме подробно в това, но заедно с това трябва да знаем, че страните, които са в по-благоприятно климатично отношение, също имат проблеми с енергийната бедност, защото им се налага да пускат климатети през лятото. Третия въпрос беше непрекъснато поставения въпрос за цените или доходите. Мисля, че всеки опит да разиграваме между цени и доходи е всъщност прехвърлен на отговорност от едно място на друго. Мисля, че е важна взаимовръзката между цените и доходите, покупателната способност и благосъстоянието на хората. И последното, услугите от общ икономически интерес са много важен. За тях стана дума с Commons, за това, че Париж си върна водата и цените паднаха, не благодарение на либерализацията. Услугите от общ икономически интерес, както въобще услугите от общ интерес, са изключително важни. Разбира се, е важно начинът, по който ги интерпретираме. Защото има една информация в Дарик Нюс от 2011, че България изведнъж с апломб се е оказала на първо място по дял на услугите от общ интерес в брутния вътрешен продукт на някаква европейска среща на високо равнище, и това е цитирано като нещо страхотно. Всъщност, това е резултат на факта, че нямаме друга икономика и че плащаме много високи цени. Благодаря, колегата Владиков. Да, ами аз благодаря на всички колеги. Получи се доста оживена дискусия. Аз си отбелязах два маркера, които ми направят впечатление, че трябва да взема отношение. Да, пазара в нашата страна не е пазар, това е ясно на всички. Вие сте много по-големи хора с опит от мен. Да, това, което пише в учебниците, не се случва в реалната икономика, но ние затова почваме да го говорим. Вие сте го говорили, ние го говорим. Съюз на икономистите, различни формации и така нататък. Най-после да вземат нещата, да се коригират и да почнем да живеем цивилизовано. Съгласен съм, това не е нито пазар, нито полупезар, а някаква форма на различно управление от преди много години, може би столетия. Това първото. Второ, ценовия модел. Информацията, с която аз разполагам, ми дава основание да го заявя, затова съм се подписал така с името си и смятам, че 50% от крайната цена за електроенергия отива под една или друга форма в държавните институции НЕК или електросистем оператор. Стоя твърдо на тази позиция към това. Може би, аз не казвам, че имат разходи, аз казвам, че прибират половината от крайната цена. На една следваща среща може да се видим и да се коригираме. Ще направим отделна дискусия. Това, което имаме към момента, е това. Благодаря. Аз благодаря. Колеги, преди да пристъпим към втората част, учредяване на Гражданския съюз за енергийна демокрация, разрешете ми да кажа няколко заключителни думи и да ви информирам за пакета от предложения, което ще направим. Най-напред, мисля, че всички сме съгласни, проведе се една действително експертна, най-добрия смисъл на думата, дискусия почти без отклонение от темата, с блъсък на различни мнения и без да се бяга от доста опърливите въпроси на енергетиката, на енергийното потребление и на социалната политика в България. Затова от името на съорганизаторите, Съюза на икономистите в България и Асоциация активни потребители, както и от колегите,
от Съюза на енергетиците и Сдружение Глас, искам да благодаря на всички, които присъстваха и взеха отношение, а някои заявиха, че ще продължат да сътрудничат и по-нататък на нашата инициатива. Какво ще направим от днес? Извън видимия, доста голям, активен медиен интерес. Журналистите си тръгнаха, но искам да им благодаря с малки изключения за това, че уважиха това събитие. Най-напред още утре пълният запис на днешната дискусия ще бъде качен на сайта за енергийна демокрация, който почва да действа активно, но е сайт в развитие, както и ще информираме нашите партньори в Корнел с молба в следващия бюлетин да се отрази българското събитие. На второ място, аз мисля, че сме длъжни, особено ако вярна информация, че днес или в следващите дни ще се обсъжда новия ценови модел в ДКЕВР, да информираме правителството и да изпратим и тези много интересни презентации на няколко нива на държавното управление. Парламента в специализираната комисия, в правителството на вице-премиера и министъра на икономиката, енергетиката и туризма, ДКЕВР, да се надяваме, че ще ни обърнат внимание. Разбира се, аз мисля, че трябва да се представи в президентството. Много е важно, понеже ме попитаха някои, какво правим от тук нататък в практико-приложен план. Щом имаме съгласувани експертни виждания и дори система от критерии, да предложим на Националния статистически институт, без отлагане, се проведе едно актуализирано изследване на енергийната бедност. И тук ще разчитаме на помощта на експертите. Аз поемам ангажимента да говоря с госпожа Ренета Инджова. Зная какво ще ми отговори, готово дайте пари. И затова трябва да потърсим източниците, няма да е чак толкова скъпо според мен. На следващо място, мисля, че трябва да информираме активния лобист с плюсове и минуси в тази сфера, Световната банка, на чийто гръб и на чиято глава тежат доста от греховете за това, което се случи в енергийния сектор. Както разбира се и специализираните институции в Европейския съюз. Тук имаме отговорни представители на двата форума, на Българския енергиен форум и Световния енергиен форум. Ако те предложат други адресати, разбира се, и с тях се обърна и на тях можем да го направим това нещо да се случи. И тъй като това е първата проява на новата инициатива Граждански съюз за енергийна демокрация, нека да съобща, преди да поканя колегите учредители да подпишат, за следващите наши събирания и тематични форуми. Ние възнамеряваме в рамките на около месец, не повече, да направим така, че да се обсъди доклада на ДАНС за зелената енергия и прането на пари. С съдействието на комисията в парламента, запитването, което направих, показва, че докладът е цензуриран, т.е. засекретен, но все пак ние имаме и друга алтернативна информация. Най-после трябва да се сложи на масата и да се дискутира по този въпрос. Кой имаше интерес преди няколко години, без да се вслуша в разчетите на експертите, да направи така, че се осъществи бум на строителство на мощности, които след това повечето бяха препродадени. И защо? Аз не мога да го разбера, може би не мисля икономическото образование. На един е гарантирано 17% печалба, на други 117%. Нещо? Да. Тоест, това смятаме да го направим. Второ, ще предложим, особено на колегите от създаващата се в момента мрежа студенти за енергийна демокрация. Това са икономисти, юристи, финансисти, които се занимават с енергийна икономика в бъдеще, за да не оставаме само на инженерите и техниците,
тая тематика, на колегите от Европейската младежка инициатива и на няколко други, разбира се, на гилдията, да обсъдим декларацията от Корнел. Това е 50 страници, за мен великолепен документ, който дава отговор на много въпроси. Какво от тук нататък трябва да стои в центъра, в фокуса на вниманието на алтернативните граждански структури, които говорят за енергийна демокрация. Това ще стане в ранната есен. Започнали сме разговори за предоставяне, за написване на два алтернативни варианта. Единият на енергийната стратегия, без да се страхуват колегите, които вече са включени в работната група към вице-премиера Даниела Бобева, ние ще гледаме на алтернативната стратегия от позицията на икономиката, главно и потреблението. Но заедно с това почваме и сме съгласували съдържанието на така наречената черна книга на българската икономика. Няма как да напишеш бялата книга, ако я няма черната книга. Това показва моя опит. Правил съм до тук две черни книги в миналия си синдикален период и знам, че той помага да се извадат на показ, без да се стига, разбира се, до подробности, които са достъпни единствено на специализираните органи, без кое, без да се от кое трябва да се освободим, за да стане българската енергетика конкурентоспособна, да предлага качествени услуги и да се отстранят криминалните елементи в този сектор. Защото не ангажирам никой, само собственото си мнение, рядко се среща по-криминализиран сектор в българската икономика от енергийния. Рядко. По-нататък, разбира се, всички, които се занимават с почтен бизнес, с открит, прозрачен и така нататък бизнес, окей, всички, които предоставят услуги, спазвайки европейските стандарти и така нататък, те трябва, както се казва, да бъдат поощрявани. Но да се смесват в едно, да се получи микс на прозрачна и криминална икономика в един отрасъл, ние просто трябва да кажем, отказваме от пазарните системи и правим нещо друго. И накрая да предложим на нашите партньори от Съединените щати, от Латинска Америка, от Великобритания, с които поддържаме връзки в рамките на инициативата за енергийна демокрация, в края на тази година или ранната пролет на следващата година, да проведем първия международен форум в България, посветен на енергийната бедност и рисковете, които засягат потребителите в сферата на енергетиката и енергийното потребление. Разбира се, това е за сведение, всички инициативи трябва да бъдат съгласувани между учредителите, а тези, които са дали съгласие до тук и ги каня след малко да дойдат да подпишат, са следните. За Съюза на икономистите имаме решение на правителната на Съюза на икономистите, подписвам аз за Асоциация Активни потребители Богомил Николов, който е председател на Асоциацията, стигава в мен. За Съюза на енергетиците в България, които също са дали съгласие, Николай Драгомиров, той е тук. За Информационния център срещу бедността от Европейската мрежа антибедност в България, професор Духомир Минев, който е тук. За Североизточна търговско-промишлена палата Йовчо Яков, който отсъства по здравословни причини, но е дал съгласие. За Сдружение на наемните работници в България Виолета Златева, председател, тя е също тук. За Европейски младежки инициативи Йордан Христов, тук е колегата Христов. И за студенти, най-новата формация, студенти за енергийна демокрация Олег Йорданов. Моля, без излишни официалности, церемонията по подписването да тръгне. Да. Госпожа Златева. Благодаря ви. Искам да кажа във връзка с изследването, за което споменахте, тъй като надомните работници все още в България са неформални работници, ние имаме спечелен малък проект. След една седмица започва изследване на 200 семейства, свързани точно с енергийната бедност. Какви са доходите,
как са политиките насочени към тези хора, които в края на септември ще можем да предоставим на Силица. Чудесна информация, благодаря. Сега, за да не задържаме останалите, моля колегите в реда, в който ги прочетох, да дойдат, защото всеки трябва да се подпише пред достатъчно.